Ти два се виждаш. Господи! Лия! Кома? Къде си, бе? Пръгнеш. Аз като ти казах да пърдиш по пътя, за да можем да се върнем. Не, аз също не знам. Вай, да, и аз. Памечки ли съм? Чувам някакви момчета. Айде, айде. Чакай. Аз захина колко изплашена съм. Вай, да, ела да видим какво има там. Къде? Там. Тъмното.